Давай. Айде при. Ами бабката ние го чакаме. Айде, при. Извикай батко си. Обаче нещо се прицаква тук работа. Не само баба, Това път успя да го спомня време. Няма да си да пак към себе. не пипай. То момчето се управлява баба. Глупостта. Спрямо пък. Някои вълни не изгледат нещо, бе. Ами с дистанционно. И това да се подновява да е това. От неговата количка. Да зацепва и в някой момент да... Да, защото това дете си играе и това става неконтролируемо. Просто зацепва на моите и тръгва и те... Дай сега ти направя аз къп, айде върни. Да го спрем ли за